Вие сте с Хотспот от Мол Галерия Стара Загора. Аз съм в H&M Temps. Дама, пича, как се казвате? Теодосим. Даниел. Добре, харесва ли ви H&M момчета? Да. Има ли интересни неща? Да, много готини тениски ми харесаха и там. Супер е. Ще си купите по нещо, нали? Е, разбира се. Така, добре, кажете кого ще поздравите днес. Ами аз искам да поздравя всички, че са ученици от езиковата гимназия, 8 Б клас. Да, ти? Ами аз, всички мои приятели и са ученици от Нум си Христина Морфо, музикалното училище. Град Стара Загора. Чудесно, с коя песен? Ами на Криско не е дължа нищо.